Да настоявам ли вкъщи детето ми да си говори с мен на английски или така по-скоро ще го притесня и отблъсна? Често пъти родителите ми задават този въпрос. Това, което ги съветвам е да не настояват, по-скоро да го направят като игра. Защото аз разбирам, всеки родител иска да помогне на детето си да се упражнява повече с английския. Не се отказвайте от това, просто намерете начин. Това, което аз препоръчвам е да използвате играчки, ето като тези или каквито има у дома и всъщност да си говорите помежду си, не един с друг, а като двама герои. Така детето всъщност ще е много по-склонно да се отпусне, защото вече не говори то самото, а говори героя, който си е избрал. Също можете да използвате маски, да си направите някакви маски и отново да разигравате диалозите не като себе си, а като герои от някаква история. Така ще ви бъде забавно, приятно, интересно и ще направите една много хубава разговорна практика заедно.